Явно правителството не чу големия протест и не си подаде оставката. Днес, както обещахме на всички хора, които протестираха, и на всички български граждани, които не одобряват това управление, ако вярваме на социологическите проучвания, това са над 70% от пълнолетното население на България, които подкрепят протестите, внесохме вот на недоверие на това правителство. Това е първия вот, който се внася и с активното участие на най-младото поколение в България. Бъдещето принадлежи на тях и ние сме длъжни да им го осигурим. Ако това правителство има грам разум, то ще чуе гласа на българските граждани и ще подаде оставка незабавно. Ако не подаде оставка в деня на обсъждане на вота, което ще бъде най-вероятно или вторник, или сряда, ще свикаме още по-голям протест от този, който се случи на 1 декември. И каним всички български граждани да се присъединят към него.